Здравейте, хора! Кефчи. Как сте? Сега играем Prop Hunt. Както Да. виждате. О, мафиота. Хе-хе. Виж! Е, та касетката. Как се шмъгна та касетката, бац? Чакай, аз не мога да се качам толкова. Под ден си шуе. Ама не мога да се качам толкова, човек. О, емен мен, бац. От тук ли бе? Упс. Това ли бе? Да, я знам, аз не те виждам. Та касетка ли бе? Това тук касетки. Да, я знам. Не мога да на мен. Ама! Защо умрях? Защото много си бил. Много съм бил, Защото брат. много си пил. Много Е, съм това. бил. Хора, гариш мод ма садва, на мене ми се пикай и човек трябва 15 минути и 20 да държа. Аз малко ще се намаля настройките. Мога да видим. Каза, че човек след малко ще се напикая просто. Че влиза в туалетното. Да си взема лаптопа. Искаш. Да, дай. Добре, хора, ще заглуша. Куката да ви бъбли тук някакви работи. Аз съм Кукса, това е мафиота, който отива в Кенефа. Така, да интервюираме малко нашия гост. Та, чакайте да ми убие играта. Защото е много тефалско забило. Аз съм куката и мириша. Аз ако мириша госта да няма думи за него. Миришеш ме напулахваш отдалече. Сигурен. Та това е нашия гост, реши да се обади с голяма простотия, Ага. Няма лъжа. с обида към куката. Та... Днес ще цъкаме Guys Mode. Чакам мафиота да се върне, че нещо ми стана с играта. Здрасти, хора. Върнах се и сега ми е много по-добре. И си мисля, че ще На очаквам. мен пълно ми заби играта, като се промених там настройките. Оле, много си тъп. Кефчи. Да, кефчи. Хора, искам само да ви съобща една много добра новина. Че... Ще я... Не, че няма да искаш компютъра, сега ще... Не, компютър е бе, играта бе. Добре. Тогава човек... Ама ще трябва да режеш и няма да ти едитвам аз клиповете. От сега казвам. Ти ще си режеш. Сега ще си изтеглиш Camtasia Studio просто. Ще изтегля към този да. Camtasia Studio на тебе ще ти свърши работа за много малко. Към тази студио да не говоря сега глупости тук пред феновете. Оре, дай врата, аре. Давай Guys Mode, изключи се. Давай Guys Mode, включи се. Това е нашия красивен гост. Дето убити куката. Че мирише. Кой ти мириш? Кой? Оре, само как? Оре, не. Добре, убих ма. Нямах време да избягам. Ама все пак, аз в Hide and Seek не съм чак толкова отбор. Че хора. Ама е така просто с кефте. Ама гъд, тук има туалетни. Да. Не, латце. Аз изобщо не знаех, че човек... По-точно знаех, че има туалетни, само че не знаех, че можем да се крием в туалетните. Гале. Да. Е. Мен. Не знам само, че спуснали от Гарис мода човек някаква пусничка. What the fuck, gentleman?
А това е пародия на Gangnam Style. Не, просто джентълмен е това. Да. Не е пародия. Ама Аз- пак пада пародия. Това Ето си го е нашия Battle гост for и the тук. Gentleman. Линксус. Сега джойнваме на мафиота играта. Джойнвайте. Dallas The Boss в момента играе Гаррис Модс. Чикак. Хора, ако искате, канете на в Steam и фейсбуците отдолу ще ги има в описанието. Само не позирайте да гледате или кое по-точно. Няма проблем. Само после изгледате това. Видеоклипа. Да. Или пък да направите поне едно Лайкче. казване. Да, и лайкче. Да. Да ударите един хент нагоре. Да. Да дадете един subscribe. То си рипна. Хаштаг да те запушим носа. Ето на мене човек ми беше запушен преди, ама. Но аз сега слагам носа на печката и ще се отпуши да бъде. Еми, вие човек не сте ли скриматици? Не. Ние да не сме тъпи да плащаме за климатици. То. Чакай малко. Да. Така, нашия гост... Извинете хора. Поизпи. Хора, за малко ще заглуша, тъй като си мисля, че няма да ви е готино да си издухам носа, докато ми е пуснат микрофона. Ай, дай на воля, кой ще сте? Сега пак джойнваме в банана сервера. Аз имам 60 точки и съм Извинете. банана. Майко. Нищо не казах спокойно. Нищо. Пак ще заглуша. ОМГ фреймовете ми паднаха за малко, ама се оправиха. Супер. Спокойно бе. Не мога че никога фреймовете няма ми паднат и си остана така. Да, още ми зарежда игра. Сервера. Гост, ще кажеш нещо. Ало, госта. Аз само да питам Кука. Кажи мафиота. Я проверя OBS-а дали си пусна на сцената на Гаррис Модс. Да, пуснал съм, не съм тъп. Добре. Нищо Тя така нещо не стана с Гаррис мода. С кой се месиш, бе? F2. Не, бе, с кой се месиш, тия работи? Кое? Yes. Чусти. Ти къв си е мафия? Аз съм такъв, А дето търси. как винаги се пускаме от различни тимове? Чайта на ме е жив ли си? Да, Еми, човек а не дей стреля, бе, пич. Що е? Стреляш с невидимо оръжие. Не дей стреляш с невидимо оръжие. Взимат ти демидж. Като... А човек как да ги места, бе? А, да. Аз... Я 35 кръв. Е, това кошче.
Знаеш какво, човек, аз мисля да не веш нищо. Ами, човек, ако искаш май на един чаленджър за тебе, снимай само, че човек, е така един месец, снимай каквото искаш, човек, само че без никакво обработване и никакво рязане. OBS си ги обработва. Никакъв не ми е проблема, човек. И той ти така предпочиташ. Да, по-лесно ще ми. Виж, е това на земята май или ти го бутна, или е нещо, някакъв пил. Не, аз това го бутна. Това ти го бутна. Ей! Туалетна! Знаеш с някой да е туалетна, къде е. Виж, чашата ти бяга, бе! А виж, тук в това, в кери, в туалетната, ето. Тук влезна чашата, бе. Какви ги говориш, бе? А Не виж, знам само, че тази туалетна е някаква друга. видяха, че... Ето, виж. Ой! Човек, влезна вътре, бе. Ето тук в тая видях, че влезна. В коя? Първата, втората или те? Първата. Абе, бегай се от кое? Виж туалетната, къде те, където здрасти. влезна на теб. О, човек, виж ме колко съм готин. О. Сега гледай това да ти гепи кила. Няма ги килът, тъй като ние се наваряхме тук, човек. Къде избяга тази чаша, бе? Значи ще търся чаша. Ма той може да се промени, бе. Това да не ти е... Да, това не е Майнкрафт. Да. Чаши. Не е тази чаша, ама с малко умирам. Човек, за това ти казах. Ох, фек. Ти чуваш ли? Да. Секси, не. Човек, Е. колко време остава? 43 секунди, добре, ще се държи малко. Този път ще спечелим. Оле, на 5 хелци, човек, не дай пипани. Да, затова ти го... Така, следващия рън ти с... Тука! Чай ти взема компот, казва вкъщи. О, Ай, ма- носи ти компот. Монитор не ми трябва, бе, имам си хубав монитор. Пани компа. Еми, мой. Ще взема едно столчие. Носи си ми един мизерен стол. Кой е сега почваме. Тук усещам, Къде че нещо... сте ли? Не, усещам, че тук нещо има. Не да усещате много. Да почваме новия рун сега. Чакаме докато се Секунда, скрие. хора. Илюминатити. Не, О, да. чувета! Какво? Чух вета да се отваря и затваря. И чувам спамене на някаква вета. Ох, обаче. Нали със себе? Съсеса... Това... Съсеса пипа дайте ми. В смисъл, дигат се. Ама със сейф, влизаш. Съсеса... Преобразуваш, да. Ако това имаш на предвид. Ей, ние сме повече, бе, ние сме 18 човека, вие сте само 16. Благодаря! Тео. Бягам! Аух! Добре, хора, както и от началото. Секунда. Тук ли се? Има ли някой в този разговор? Аз съм тук спокойно. Някой Госта говори. тук ли е? Госта Говори, каже не нещо.
Добре, чакайте Да хора. кажа. А, добре. Чакайте. Само си нагласа OBS тук. Не знам, бе. Така. Що спряха музиката, бе? Не знам, те сега ще пуснат. Бах, ти, бе. Сега попий малко вода. Опс, извинете хора. Омага, той е много тъп. Той е така просто човек... Е така си стреля човека. О, имаш някакъв проблем срещу моите. Гледай сега, ти си -2. Как така? Виж скиловете. Къде съм аз, къде съм аз, къде съм аз? Предния си. Аз мисля, че след този рънд да се свършвам. Еми, не знам. Аз. Аз не мога да рискувам с студени на нищо. Човек на офиса става хубав. В хънта, ма ми кряшва като влезна на офис. От това да е минуско. Хора, след малко, може би, сега ще направим още един рунд и ще спираме. Поне аз ще спирам. За куката не сам. Аз ще спирам след този. Не бе, чакай сега още един рунд, бе. Да Е, изиграем. Айде бе. края ще остана. Ламента да лавейко, алабия. Що женската туалетна е така е? Гледаш, Ако не снимахме, щях да кажа нещо, ама... те са толкова се кати, че чак в туалетната чиния пълят целите лела. И дават се, Еми... гледай, виж, на Чай да мен... погледнем. Вой, някакъв тука с базука. То това е бахти леснотията, лате. Изи пизи, лемон човек, сквизи. кела, виж ма къде съм, Чай. Да, за да босето. Ето, човек, гледай. Гледай къде се пълят туалетната къде. Билката с туалетна къде. Сега бъгна. Ще бъгнат този да. Така. Хора, сега е момента да ви кажа. Ако ви е харесал видеоклипът, може да харесате. Може да коментирате Свършиш ли? с положителен вод, ако може. Не бе, просто сега е така се стига да кажа. Може да се сабскрайбите, ако още не сте. И всеки сабскрайб е много за нас. Това само казвам. Тук усещам, че в тази стая има някой. Оле, ти си в туалетните ли бе? Няма чум, че някой ги отваря там. Аха. Не съм там. Да бе, добре бе. Ето, идваш. Това ти ли си, бе, в глава? Тук е! Не съм... Аз да ти кажа само. Бати ум. Бай! Човек, то ако го видиш... Ако го видиш къде са скои... Бай! Не, човек, не, молят са, не.
Леле, ти пъс... Какво си, бе? Чакай, човек, стой там където беше. Значи... Кое беше ти? Не си бил ти. Човек, виж в мъжката съблекалня, в мъжката туалетна, Да. ето на мен. Това. Влезли в тази последната. Да. Тук виж вратата, към вратата са обени. Стреляй! Стреляй, бе! Абе, човек! Да не мислиш, че казват зелен хайверта пращаме. Виж в другата сега. Някъде тук е една бутилка. Да, видях. Не съм. Да, тук е чисто. Не усетих, брат. Хванала се. Човек, аз мисля да. Battle of my... Аз па не мога да... Батъл. Ботъл. Ботле. Ботре. Ботре. Да, ботле. Ботре. Батъл, майна. Ай, взимам ти компа, човек. Ама не ми трябва, аз имам по-хубави. Добре, тогава ще вземем тук човек един каслбон. Живите, бе. Що е? Ще изкараш пари. Абе, Да. бегай, бе. Бегай ти, бе. На Столови. 5 кръв си, внимавай. Какво? На 5 кръв На с една 50 кола кръв. отзаде. Тук сега. Едзе ти са тъпа врата. Просто така на Сега кеф. вече сте 40. Не, просто на кеф е така човек да си ударя от телевизорите. Викаш имаш... сайда. Тук нещо е ставало. Така, хора, извинете, че кашлям, само че бях болен, вече горе-долу здравях. О май гад, бро. Хора, замайнах се и вече ще ям. Ням. Какво ще е, човек? Теб. Теб ще ям. Бах ти, ще палате. Много си сладък. Води това, човек. Как ще на 40 кръв още, бе? Та, хора, това беше клипът за днес. Ай, казвай, аз после ще приключа. След това. Значи, чао, лайкнете, Абе, разгърнете чакай и аз тем да приключа. Чай аз да приключа. Хора, ще приключваме с този клип. Чакай, бе, ти си казвай чао на твоя клип, аз след малко. Хора, ще приключваме с този клип. Ако ви харесва Гаррис Мод, натиснете едно лайкче, коментирайте, кефете са и така. Довиждане сега и до скоро.